Здравейте, днес ще снимам на Minecraft Survival. Така, почваме. Това е първи епизод, ще имам поредица, но също да не съм качал какво, просто нямах идея за какво причина някаква програма да снимаме, така да се бъде. Това сигурно мисия съм. Ще това се сигурно. Съм тук. Най-важното сега в живота ми е кюрка и врагва. А и едно меч лично направи. Гледам веднъж. Ще мрази да е така. Да е да кажем 3 и ще остане едно. Което е едно. Така да ги подредим. Направо. Айде едно легло си има от сега казвам. После сега си имаме едно легло. Много да видим. Добре, още една мръсна коса. Сега да с легло. Малко пак има това. Те не праси. Стигна по 2 на 3, 5. Имам 5 храна в момента. Къщата в момента и че не искам да я правя някаква модерна, ще я направя по земята. И колата, която ще се прави. Тук съм да покупая малко повече. Мрази като ми е да калките, да кажем направо, аз ще купая тук горе с камъни, горе долу с пръст. Тук ще ни е домът. Быстрее FPS. Никак лошо. Знаете, че ще снимаме на Survival Games. Не само е така на Survival, аз ще се претрепя 50 епизода, ще направя само на Survival. Ще е малко скапано. Но много неща ще правя. Имам Team Fortress, много игри. Да знаете, ако събера 200 гледания, ще направя giveaway, да кажа, на някакъв сервер Castleland. Не го играя. Ако искате да го цъкате, гледайте на Wikidix, той там се е направил ревюто. Кирка, дървена, баси, спортиста съм. Вижте колко бързо чупят с диамантена кирка. Там чето е правилно. Това ще ни е началото, като не искам да е красиво. То другите я ги прави красиво. Така. Кирката ще свършена. Една печица. Така да печем. Месо. Тук е взела рандом. Тъй като кажеш рандом, звучи сякаш някъде ти знаеш мястото. Нарушно те. Опа, чест.
Остане още мъничко! И всъщност аз имам и някакви други чекшапа, но просто точно е кефи, ако се питате защо стоя с един сток сега пак точно с други дни, просто този ме кефи. Ако имам 10 гила и така ще се зарадвам едно хубаво гивейче, томбулка. Такъв гивейч. Така, лего. Легото е готово. И то сега. Ще спим в земята, да ни пречи, да не си преча. Лего. Така, така. Месо. Така. Сега просто не искам да го харча, така ще използвам едно на ден. Защото за сега реално месо ще използвам едно на ден. Преди цяло ще не стигне. Добре, още е слънчево да почвам да купая докато е слънчево. Бърках до купа. Ладно. Аз лава ли чух? Добре, клипът не искам да само да, защото ще се е скачен. Много ми говори. Една вечер да бъде. Толкова е клипа. Или 2 вечер, не знам. Но ще реша. Тя малко за месо, ще направим едно на ден. Умри! Точно нещо се мъча с пресетата да преш, защото тук да запомня себе вече. Още и да нямам стигна да е джик. А пък това е стрела. Така се